Хора, не препоръчвам това куче като първи опит на човек, защото много трудно се подлага на дресировка. Но ако искате куче, което не е агресивно, това е порода Чао Чао. Това не са агресивни кучета, които примерно повечето кучета са агресивни, но това не. Тази порода специално са много милички. Това не се продава, нито ще се продава някога. Той ще си умре при мен, аз съм му собственик. Но като цяло не препоръчвам като първи опит. И ако искате да го дресирате. Много труден характер са, понеже но иначе е Чао Чао порода. Хубаво е, има